Здравей отново от мен, Цветан Радушев. В днешното видео ще ти разкажа как стартирах моят първи бизнес. Той беше онлайн, благодарение на най-добрият ми приятел, който и до ден днешен е мой най-добър приятел. Бяхме само на 16 години и той ми разказваше много често как брат му работи в чужбина. От България, но в чужбина. И получава пари по интернет. Тогава беше много трудно да си представиш как някой от тук получава добри пари и работи в чужбина по интернет. Тъй като дори интернета беше много голям кът. Спомням си, че повечето от приятелите ми, включително и аз нямах интернет по него време. Ходех от компютърни зали да влизам в интернет. Дори работех в една такава на 16 години. Една година слушах как той работи по интернет, как изкарва добри пари. Един ден моят приятел ми беше обещал, когато научи как стават нещата, да дойде да ми сподели историята и да ме научи мен. И денят дойде, година по-късно, вече бях почти на 17, той дойде и каза: Цветан, сега ще ти покажа как стават нещата. Тогава нямах компютър. Показа ми на неговия компютър, обаче нямах компютър. И започнах да моля мама да ми купи компютър. Аз бях спестил някакви пари. Тя изтегли заем, купи ми компютър, взех един монитор от един приятел временно, защото мониторите бяха много скъпи. Нямах интернет и нещата, които правях на компютъра, всеки ден ги прехвърлях на неговия с хард диск. Откачах си харда, нямаше флашки, ходех до тях, прехвърляхме ги и ги изпращахме в чужбина. Всъщност нещата, които правях, бяха едни обикновени страници, на които промотирах достъп до определени сайтове. Ако някой си купеше от техните продукти достъп до сайта, за да се изтегли лицензирана музика или видеа, сега ги гледаме онлайн, но тогава нямаше такъв интернет и всичко се тегляше. Беше на мултилевел маркетинг принципа и те ми даваха процент от продажбата. Първите пари спечелих половин година след като всъщност стартирах бизнеса и трябваше да дойде един чек от Америка, който така и не дойде. Писах със собственика на компанията, моят приятел вече си получаваше парите, помагаше на родителите си, беше обзавел къщата. Моите пари все още не идваха. Много дълго време се писах с собствениците на тая компания, към която работех. И почти на 18 чека дойде на името на майка ми. Беше за над $500, тъй като няколко пъти бяха прекратявали, storнираха ми старите чекове и преиздаваха новия с старите пари, които имат да ми дават. Причината беше, че бях си объркал адреса. Дойде един чек за доста голяма сума, еквивалентна на заплатата на майка ми за 4-5 месеца. И така дойдоха първите пари. Чека беше от щатите, даже преди известно време, когато водех едно събитие във Варна, след него Brainstorm се казва. След него се бях публикувал на стената, чековите може да ги видите във фейсбука ми. Дано тази история да ви е вдъхновила и да ви е показала, че няма невъзможни неща. Въпреки че бях хлапе, интернета беше много голям кът. Спомням се, че после като си пуснах интернет и всяка сутрин комшиката ми събуждаше да си спре интернета, за да може да си извика такси, тъй като интернета минаваше по телефона. Когато аз бях в интернет, ние бяхме дуплекс и нейният телефон постоянно даваше заето. Имаше едно единствено момче, което имаше мобилен апарат, мобифон. И всяко междучас я учех близо до вкъщи. Се обаждах в къщи и ако даваше свободно, бягах до вкъщи да реконектна интернета, защото ако го оставя да се конектва сам, има технически проблем, ще навърти много импулси, което е много скъпо. И така, в началото беше много трудно, наистина много трудно. Спомням си как една обикновена песен я теглехме за 40 минути. Първия си филм по брейк, защото играех брейк, исках да изтегля едно състезание от един торент. Го теглих с флашгет 10 дена, ама всеки ден, денонощно го теглех и всеки ден звънях вкъщи, за да видя има ли още интернет, ако няма да се прибера да го реконектна. Причината да запиша това видео е за да ви вдъхновя, за да ви кажа, че няма невъзможни неща. И ако в момента на някой му се струва абсурдно да работиш в България и да получаваш пари от щатите, представете си преди 15 години как му се е струвало. Когато го кажах на някой, те просто не можеха да повярват.
Това е от мен, Цветан Радушев. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да дадете палец нагоре и да се subscribe за канала ми. Успешен ден ви желая!